И здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли отново в моя канал и ви благодаря благодаря за това, че по някаква причина сте кликнали на моя клип. Оценявам го, също така започвам клипа ударно с това, че искам да се абонирате за моя втори канал, който се намира долу в описанието. А той в момента сме на 83 абоната, така че когато направим в този канал 100 абоната, ще направя giveaway, така че ако искате да спечелите нещо от този giveaway, се абонирайте за канала, защото ми е много спешно. За този канал не е нужно да се абонирате, но искам да се абонирате за моя втори канал, защото наистина ми е много важно. Сега, какво е време да направим сега? Както може повечето хора от вас знаят, виждаме спайк на 8 ранг, което не е характерно за мен, защото аз спайк го нямах до вчера, когато ми се падна спайк. Не бях играл тази игра от месец, повече от месец, и отворих играта, реших да запиша един епизод на Brawl Stars, бам, и ми се падна спайк. Така че ако искате да видите клипчето, отидете в канала, долу в канала отидете, има към иконката, и просто влезте в канала и кликнете клипчето, където ми се пада спайк. А сега, без да бавим нещата, направо да започнем с тварянето, защото ясно аз за дълги интрота, нещо напризнавам си го. Така, нека ви представя днешния много хубав и грандиозен анбоксинг. Имаме Мегабокс, Бигбокс, Броубокс, Бигбокс, 10 джема и Бигбокс. Мисля да започнем с отварянето, естествено. Само да видя, мога ли да отварям напред? Да, може да отвърш по Бигбокс и Мегабокс. Ако искаш, секунда. Ако искаш, може първо да започнем от най-малките към най-големите. Да. Айде за. Бре, Броубокс, дами и господа. 30 злато, 4 джеси, 15 пайпер, нещо особено няма тук. 10 джема. Отрезават се много апетитно на при нас, защото 114 джема, приближаваме се толкова близко до 169 джема, с които да си купим или да си активираме Brawl Pass-а, както и да е. Така, започваме 3 Big Box-а. 55 злато, 9 Ems, 12 Dynamite, 30 Mortis, така. 55, 8 Piper, 10 Mr. P и 13 Tick. Продължаваме. Мали, това примерно 58 злато. Така е Рико, за 10 за Джаки и 14 за Спайк, което е супер, защото Спайк е нов герой. И трябва точки за него. И сега, дали ще има нов герой, не знам. Едва ли, не знам. Мегабукс. 5 неща, 215 злато, 8 Dynamite, 21 Кроу, 23 Джеси, 32 Тара, 37 спайк и 600 токен дъбъри, с които ще направим много кутии и награди за следващия епизод, така че скоро пак ще има скоро нов епизод заради тези токен дъбъри. Също така искам да ви кажа, че ето тук е нашия клуб, който се казва Тиквичките 2. Ако искате, можете да джойните в клуба, защото сме 83 мембъра, точно толкова колкото са абонатите във втория ми канал, така че нека ги направим на 100, моля ви. Моля ви, нека направим 100 абоната, правя гивоуи с много награди. Наистина. И така, всъщност не знам дали съм много награди, защото в момента, както знаете, повечето хора от вас знаят, че почвам да слагам реклами в моите клипове, което се надявам да е добре за канала. И също така, ако искате да си купите игри от KingWin, може да го направите с промокод IVAKA за 3% отстъпка, намаление, или както искате да наричате, защото това ще помогне много на мен и канала ми. Повече информация долу в описанието. Така, всъщност, нека, както виждаме, отворихме тези кутии. Трябваше преди да ги отворим, но... да, тази оферта изглежда просто много добре, но няма да купуваме, защото искам да си пазя джемовете. Има много яки някакви скинове за Хелуин, особено тази зомби... как би ще? Биби, да. Така... Нека си видим шанса, за какъв шанс имаме за някакъв бралер. Имаме, значи, за PowerPoint-ове, ясна работата, няма какво да се лъжим. За Rare Brawler няма как, защото ги имаме всичките, Super Rare, Epic, така. Mythic Brawler не е зле шанса. Аз имам всички Mythic Brawler. А, имаш, ми бъгнала явно. Legendary Brawler, 0,0%. 1.01%. Не знам как се случи. Имаме за Star Power доста голям шанс и за гаджет доста голям шанс. Така че може би в скоро време няма да се парят много герои, ще не се парят гаджети, предполагам. И така.
това видео беше по-кратко, отколкото отколкото си мислех, че ще стане. Всъщност наистина това е доста кратко видео стана. Но да не забравяйте да дадете палец нагоре на видеото, да се сабскрайбнете за втория ми канал, за този канал. Не е нужно да се сабскрайбвате, просто отидете и се абонирате за втория ми канал, защото ми е много важно. Ще имате късмет през цялата година, ще имате късмет от шестици в училище. Абе, не знам какво ще имате, ама трябва да се абонирате, да направим 100 абоната, защото ми е много, много, много важно. И така, хора. Лайк, сабскрайб и до нови срещи.